Целта е да си намери сладолед. И както си вървяло из гората, насреща му задала се пчелата. Помолило я то, дай малко сладолед. Тя казала, аз имам само мед. За зимен сън се готвила Мецана. Пред къщата си тупала Йордана. Пред нея зайко спрял, поискал и съвет, къде да си намери сладолед. Мецана рече, ти си интересен. Какъв ти сладолед в дъждовна есен? Студено е сега и знаеш сам, нали, че гърло може да те заболи. Че права е Мецана, то разбрало. Пред горската сладкарничка се спряла.